Здравейте! Тук сме в магазина на Мастер Декор и сега ще ви покажем нашето разнообразие от огради. Метални, вертикални огради, които могат да се наредят само от едната или от двете страни. Има различни видови покрития, дървесно покритие, матово. Това е тип ранчо с хоризонтални касетки. Може едно пано да е до 5 метра ширина и 3 метра височина. Пирамида, тип штора. Те могат да са до 2,50 ширина. Има също различни покрития, матово, дървесно, матово против надраскване. Това са вертикални огради от WPC. Това е за хора, които имат огромно пространство между бетонни колони. Може да се захванат за конструкция метална, може и за ваша съществуваща ограда. Също така ви представям нашите WPC огради. Това е най-високия клас огради, като конструкцията е алуминиева с прахово покритие. Стълбовете, основите, релси, капачки, всичко е алуминий. Няма да ви ръждяса и ще ви изкара доста дълги години. Дъските са с над 60% дърво и са смесени с полимери, за да може да имат устойчивост на всякакви атмосферни влияния. Няма да ви избледнеят и няма да ви се надуят. Предлагаме и LED осветление, което е соларно, изглежда много елегантно и се предлага в 3 цвята – антрацит, тъмно и светло кафяло. За повече информация 5build.bg или не се обадете на посочения телефон.